Вчера му обясняваха каква красота. Оле, боже. И колко било романтично снега, нали? Гласа ми го няма. Добре дошли да ми изринат снега от драйвуея. Чичовото. Червено винце, ма не е само червено винце. Сутринта рано. Младеж отиде на бачкане, това трябва да се чисти. Алекс, го моя с гуми, не с вериги. По-добро изпълнение да знаеш. Романтики и с някаква една дума, майко мила. Особено като гледаш някъде по телевизията. Бели мъчки. В България вика 14 градуса. И така, добре дошли за Меракли. Колко беше? $30 на час. Плащам ви ги $30, ако изчите за 5 минути баща си. Меракли да пишат налично.